от удар и нещо такова. Отидохме на болницата и там казаха, че това е кръвоизлив. Опитаха се да издърпат с една спринцовка засирената кръв и момичето ми получи кръвоизлив. Наистина получи кръвоизлив. Как я спасиха, Бог знае до днес, аз така не разбрах и до днес. Защото припаднах от самата кръв, тя просто кръвта я обля цялата. Тя беше само на 1 годинка тогава. Продължава това да се подува. Продължава да се подува. След 3-тия месец на моето дете, аз гласи вече не можах да чуя. Това не беше кръвоизлив, нито засирена кръв. Това беше злокачествен тумор, който я убиваше всеки Божи ден. Много майки и бащи казват, 10 деца, ако заплачат, аз ще позная гласа на моето дете. Но аз не можах да позная гласа на моето момиче. Тя не плачеше. Тя, когато е гладна, не може да каже, че е гладна да плаче. Когато нещо я боли, при все, че я болеше, тя не знаеше как да плаче, нямаше глас. Този тумор убиваше гласа и всеки Божи ден. Всеки месец така се убиваше детето ми. Изсъхваше. Лицето й стана накриво, окото й се затваряше, нещо ужасна гледка. Отидохме по балачки, отидохме на сеанси, каквото имахме пари и дадохме. Нищо не се получи. И един ден имаше такава голяма евангелизация и се събраха вярващи, както ние всички сега. И аз разбрах от проповедника, че казва така: ако вярваш да дадеш една дрежка на детето си или на болния си човек, всички пастири ще се молят и твоето болно момиче или момче или който и да е ще бъде здравено. И аз просто така дадох тази дреха, не че толкова вярвах, но просто дадох тази дреха от болка към моето дете, за да мога от него да чуя гласа и да мога да разпозная истинското лице, а не това изкривено лице, не от това око, който не беше се родила с него. Дадох дрехата, помолиха се пастирите и когато пастирът ми даде дрежката на моето момиче, ми каза така: Адора, ти докато не се покаеш, лек за това да ти няма да намериш. Аз, като всяка една, може би от вас, не знам, взех дрехата и си казах: вярващи, дилимата, еме грешни джанкоте, еме чора джанкоте, кохо хамен джанка вдел, сависка вярващи дилеси. Взех дрехата и си отидох. След това детето ми става по-зле. Отивам в София на операция, хора на Господа. Там детето ми се разболява от червено гърло и тогава се случи чудото. Разболява се от червено гърло и не могат да оперират. Не могат. Понеже вдига температура и не може. Идва доцентката, ми каза да ме преместят в една друга болница. Отстрани. Преместят ми в една друга болница с моето момиче. Полумъртво. Ей, хора! Танадел. Никога да преживи си смърт, Кечелядовски. Никога. Пошкарбока ни са ме мощи. Пеулице са. Но смъртта на едно дете е жестоко. И най-вече да умре в ръцете ти, това е нещо ужасно. Нещо непреживяно. Не можаха да направят операцията. Подписах се и си тръгвам за Видин. И лекарката ми казва: Бойче, ти си тръгваш за Видин, но това дете до Видин ще умре в ръцете ти. Защото самата инфекция от червеното гърло влиза в сърцето, а тумора убива в клетката. Всеки миг убиваше по 15-20 клетки от мозъка. Всеки миг, всяка минута. И тогава за първи път казах: ако си Еделевски, ако си Мури, по-къдел на маги. Взех полумъртвото си дете и си тръгнах за Видин. По пътя във влака в Мездра. Аз по друг начин не можах да разбера кога е жива или кога е мъртва. 22 дена в болницата. Единствено пипах тук пулса и за да разбера дали е жива. Защото тя не плаче. Тя почти не дишаше, бе, хора. Тя почти не ядеше, нито пиеше, нито очичките се отвориха. След 3-тия месец аз не виждах цвета на очите, не знаех какво е.
Капени ли са, сини ли са, каквито и да са, бембени ли да са, аз не знам. И очи има тя. По пътя завидим в Мездра. В един миг видвам буса не работи. Аз си помислих, че от страх е така. И се оплаших и изхвърлих от ръцете ми. Тогава дойде един баща и един син. Взеха момичето ми. Аз бях във влака в едно купе. И когато я взеха, аз избях в коридора, така тесен коридор. И от викането ми се събраха много тълпа хора. Много, както сега. То кондутери, то полицаи, то хора от всичките купета бяха дошли. И видях реакцията на този баща и син. Той взе детето ми, както това мъничко дете, взе в ръцете си и погледна сина си и му направи с глава, че моето дете свърши. То умря, то почина. И се казах, Дева, с като бях сърцете ти към кя смъртта, гамане Господ. Дева, ако Санчев до Ирила Манге. Този миг, когато видях, че този баща прави с глава на сини си, че моят дето да е почина. Някой ми заговори и ми каза, Дора, моли се. Аз отворих очите, защото бях се затворени очи и се обърнах да видя дали някой от тълпата ми говори. Но както сега вие, никой не ми говорише. Дори никой не ме виждаше. Всички виждаха мъртвото ми дете и всички плачеха за бебето ми. Отново чух този глас. Дора, моли се. Тогава за първи път, как и до днес не знам, паднах на коленете и си казах. Не си спомням точната молитва, но знам тези думи. Господи, ако Санчев дол тудел, саркай пене не вярваше, Господи. И рисарла магия мека сучетки с то живота, Господи. Това бяха думите на една майка оплашена, която видя смъртта на своето дете. И докато още не свърших думичките ми, очите на моето бебе се отвориха, хора. Бог я върна от смъртта. Бог ми я подари. Бог направи чудо в живота ми. Не, че Бог не беше способен да въздигне детето ми да го изтери, но Бог го направи заради мен, да промени мен, да спаси съпругът и семейството ми. Днес моята дъщеря е на 24 години. Алелуя! И ще си има бебе, ще си имам дете от детето ми. Алелуя! И това е единствено заради